Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви пренеса в Индия. И виновникът е една от най-известните и коментирани хранителни добавки. Добавката с изцяло индийски корени, позната от векове в аюрведичната медицина. Ашваганда! Аплодисменти, уважаеми зрители, за тази уникална хранителна добавка, за която ще ви говоря днес. С тази хранителна добавка се запознах само преди около 2 дни в един магазин за хранителни добавки. Ашваганда, наричана още индийски женшен, както и зимна череша, изключително подходящо за сезона, е естествен източник на жизненост и енергия. Ашваганда в превод от санскрит означава силен като жребец. Това е силен адаптоген, който съдейства за намаляване на стреса, подпомага работата на нервната система, повлиява благоприятно мъжката издръжливост и поддържа спокоен сън. Според някои мнения, поддържа и нормалното състояние на киселинността в стомаха. Става дума за ето тази хранителна добавка. Та! Днес ви представям именно нея. Ашваганда от германската компания Zain Pharma е тук, за да помогне на всеки, който се бори с стреса. Тази натурална хранителна добавка предлага 100% чист екстракт от корен ашваганда с премиум качество. Само с една капсула на ден, ето така изглеждат капсулите, само с една капсула на ден ще получите цели 500 мг натурален екстракт, стандартизиран до 5% витанолиди. Създадената специална формула използва патентования процес на нежна екстракция KSM-66. Гарантирайки най-високо качество на именно този продукт. Ашваганда на немската компания Zain Pharma предлага множество положителни ефекти. Именно за нервната система. Тя помага да се намали стресът и тревожността. Подобрява настроението и помага при депресивни състояния и паник-атаки. Добавката също така подпомага качеството на съня и поддържа паметта и умствения тонус. Една изключително важна добавка, особено в днешния начин на живот, когато повечето хора, особено в големия град, са затрупани с стрес почти всеки дневно и по някакъв начин трябва психиката да разпуска, за да не се стига до някакви критични състояния. Така че не изпускайте възможността да направите нещо добро за себе си. Подарете си дневна доза, разбира се, ако имате нужда, ашваганда от именно тази немска компания Zain Pharma и почувствайте живота си по-енергичен, по-спокоен и, разбира се, по-балансиран. Ашваганда е мощно растение, известно със своите адаптогенни свойства. Тя може да помогне за подобряване не само на психическата, но и на физическата издръжливост, защото те нещата са взаимосвързани. Психика, физика. Намаляване на стреса и повишаване на енергията като цяло. И сега може да я получите в удобна форма за прием, под формата на капсули. Разбира се, ако не ви се пият капсулки, може да отворите капсулката и да я сипете пракчето във вашия протеиновшейк, например, да разбъркате и да я изпиете. Тази добавка, ашваганда, е произведена, както споделих, с премиум качество, което означава, че това е един продукт от най-висок стандарт. Сега, ще ви споделя и някои от най-често срещаните въпроси и отговори по темата ашваганда. И първият въпрос, който обикновено повечето хора си задават, това е как може ашваганда да помогне при паник атаки.
паникатаките нещо време така се срещат сред доста немалко хора. Така че тази добавка може да помогне при паникатаки и за всички, които страдат от паникатаки, търсят естествен начин да се справят с тях, ашваганда може да бъде едно решение. Така че ако не сте пробвали ашваганда, може да опитате и да разберете как действа. Тази мощна билкова добавка има изключителни свойства за успокояване на нервната система и намаляне на стреса като цяло. Ефективността на ашваганда при паникатаки проистича от нейната способност да регулира хормоналният баланс в организма. Това помага на тялото да се приспособи по-добре към стресовите ситуации и да ги преживее по-спокойно. Така че ето този продукт, който съдържа 60 капсули по 500 мг на немската компания Zain Pharma. Един изключително сериозен продукт, който може да го намерите на цена от 32,90. Ще помогне най-вероятно при такива ситуации. Така че още една полза, между другото, да споделя за ашваганда, това е нейната способност да подобри качеството на съня. Добрият сън, както предполагам знаете, играе важна роля в управлението на стреса и предотвратява появата на паникатаки. Абсолютно нормално. Ако нямате добър сън, оттам и психиката ви не е толкова стабилна. Не трябва обаче да забравяме, че всеки организъм е различен и резултатите могат да варират. Винаги е добре да се консултирате със своя лекар или друг специалист, който ви наблюдава и е компетентен по темата, преди да започнете прием на ашваганда или други хранителни добавки с такава цел. Друг от най-честите въпроси за ашваганда, това е въпросът свързан с дозировката на ашвагандата. Препоръчителната доза може да варира според конкретните нужди и цели на човека. Винаги е добре да се консултирате с лекар или специалист, за да получите индивидуализирани препоръки. Но по принцип, по описанието на тази опаковка ще видите, че се пие на ден само по една капсулка, което означава, че тези 60 капсулки ще ви стигнат за 2 месеца. Когато избирате хранителна добавка с ашваганда, е важно да бъдете внимателни и да проверявате качеството ѝ, а не първо да търсите нещо на някаква ниска цена, и защото е ашваганда и давай да го взимаме. Оптимално е да изберете продукт от сертифициран производител, който предлага чист и натурален продукт без добавени изкуствени съставки. Именно този продукт е един от тези продукти, за които говоря, и вече имам първи споделен опит, че наистина работи от човек, който познавам и е споделил опита си. Относно взаимодействието на ашвагандата с лекарства, пак споделям, винаги е препоръчително да се консултирате с лекар или фармацевт. Те ще ви дадат информация за възможните взаимодействия и ще помогнат да се избегнат нежеланите последствия. Що се отнася до бременни кървенещи жени, преди да започнете да приемате ашваганда или друга хранителна добавка, пак казвам, е необходимо да се консултирате с лекар. Той ще може да оцени вашата индивидуална ситуация и да ви даде подходящи препоръки по въпроса относно приема на ашваганда. Друг въпрос, който често така се задава, това е има ли някакви странични ефекти от употребата на ашваганда. Обикновено хранителните добавки би следвало да нямат някакви сериозни странични ефекти и все пак всеки организъм е индивидуален. Така че, накратко, употребата на ашваганда обикновено не предизвиква сериозни странични ефекти. Тази мощна, като цяло, билка се използва в традиционната аюрведическа медицина вече хиляди години и е известна със своите
благоприятни свойства за здравето. Въпреки това, като всеки хранителен продукт, добавка в случая, или лечебно растение, е важно да се спазват препоръките за дозировка. Така че това, че това е, нали, просто хранителна добавка, не означава, че може да си приемате както ви падне, в пилене повишени количества и да се възползвате, защото, нали, не е лекарство. Не. Употребявайте ги така, както е дадено по описание. Някои хора може да имат индивидуална непоносимост към ашваганда или да изявят редки алергични реакции. Затова, преди да започнете приема на ашваганда или друга хранителна добавка с подобна цел, е препоръчително, пак казвам, да се консултирате с вашият лекар или друг квалифициран здравен консултант, специалист. Така че, така ще можете да получите персонализирани указания и да осигурите безопасността на своето здравословно състояние. Не се колебайте да се възползвате от тази наистина готина добавка, ашваганда, възползвайте се от нейните благодати. Ако се чувствате отпаднал, нещо ви е обхванала депресия, вижте как ще ви подейства, пие се по една капсулка на ден, но все пак бъдете отговорни и информирате и информирани, за да постигнете най-добрите резултати за вашето здраве и благополучие. Ако някой е ползвал тази хранителна добавка, ще се радвам да сподели своите мнения в коментар. И в заключение, ашваганда е невероятно ценна добавка за подобряване на вашето здраве. И като цяло баланс на живота. Нейните много ползи, наистина не малко ползи, включват намаляване на стреса, повишаване на енергията и издръжливостта, подобряване на съня и укрепване на имунната система. Сегашният начин на живот може да натоварва организма ни и когато това стане системно, да доведе до различни проблеми с нашето здраве. Затова е важно да отделяме време и грижа за себе си. Така че ашваганата може да бъде част от ключовите ингредиенти, които ще ви помогнат да постигнете тази цел. Тоест по-балансиран живот и по-малък стрес. Не забравяйте обаче, системното и правилно приемане на ашваганда ще доведе до по-добри резултати. Някои хора споделят, че има ефект още от първия прием, но обикновено една хранителна добавка почва се усеща най-малко след около един месец прием, след два още повече и след три най-вече. Така че след като я добавите в своя режим, ще осъществите пълен потенциал от ползите за вашето здравно състояние като цяло. Разбира се, обаче, не пропускайте спазването на здравословен хранителен режим, както и да тренирате с личен фитнес треньор в случай, че сте начинаещи, а и дори да не сте начинаещи, пак казвам, тренировката с треньор и без треньор е коренно различна. Така че най-добрият вариант е с личен треньор, който да ви помага за правилното изпълнение на упражненията и работните серии и повторения. Нека направим здравето и баланса приоритет в живота си, така че отключете благодатите на ашваганда и се наслаждавайте на по-здрав и щастлив начин на живота си.